Офис One Logistics е един от най-големите и модерни складово-логистични центрове в цяла Югоизточна Европа. Стратегически локализиран в село Равнополе, в близост до София и с удобни връзки с магистралите Тракия и Хемус. Логистичният център влиза в експлоатация през 2018 година с завършването на първия блок, а 4 години по-късно, през 2022, завършва още една фаза от неговото надграждане. Третата складова сграда има площ от 8300 квадратни метра и е оборудвана с автоматизирана система за обработка на поръчки. Предназначена е изцяло за фулфилмент услуга и е с изградена фотоволтична централа, покриваща с достатъчен капацитет потреблението на електроенергия. Австрийската автоматизирана система, чрез която се случват процесите, се нарича OSR Shuttle Evo и е една от най-иновативните в света. Тя позволява поддържане на големи стокови наличности, които бързо стигат сами от складовите си адреси до станциите за пикиране. Автоматизацията значително подобрява продуктивността, оптимизира работата и гарантира безпогрешност при експедирането на поръчките. Стелажната конструкция на 24 етажа дава възможност за складиране на над 76 000 кутии за съхранение на стока, както и на 58 000 уникални артикула. Системата засича точното местоположение на всеки артикул и при поръчването му транспортира необходимите количества от него към една от трите станции за пикиране. Този процес гарантира освен свеждане на грешките до абсолютен минимум, така и постоянна ревизия в реално време. Високата производителност, която OSR Shuttle Evo постига, е сравнима с най-напредничавите технологии за обработка на поръчки в световен мащаб. С над 25 годишен опит в складовото стопанство и повече от 4 години работа с OSR Shuttle Evo, смело можем да заявим, че Офис One притежава уникално и ценно ноу-хау по отношение на складовите и логистични процеси, необходими на всеки един бизнес. Преди години, търсейки партньор при когото да аутсорснем логистиката си, ние установихме, че никой в България не може да предложи фулфилмент на нивото, което очаквахме. Бизнесът ни изисква безупречно обслужване на поръчките и на най-взискателните клиенти и не открихме компания, която да гарантира това в сроковете и с качеството, на които Офис One държи. Това бе поводът да изградим свой собствен център и да го превърнем в пример за автоматизация на складово-логистичните процеси с отлични резултати. Как можем да гарантираме на клиентите си, че техните поръчки ще се обработват на най-високо ниво? Числата говорят повече от думите. За 4 години автоматизацията даде огромни резултати на нашия собствен бизнес. Поръчките ни се увеличиха с близо 10 000 на средномесечна база, а оборотът ни от стоки, разпращани от Офис One Logistics, се повиши с цели 35 милиона лева. Избирайки фулфилмент услуга, вие спестявате не само от наем или закупуване на склад, а също и от множество разходи за материални активи, като оборудване, техника и други. Отпадат разходите ви, свързани с наемането и обучението на персонал. Вместо това, разчитате на опитен екип от професионалисти с дългогодишен опит в сферата на логистиката. Друг плюс е, че получавате пълен мониторинг на стоковите наличности и обработените поръчки, благодарение на пълна софтуерна интеграция. Най-важното предимство обаче е спестяването на време. Всички знаем, че днес то е по-ценно от всякога. Използвайки фулфилмент услуга, вие ще можете да го инвестирате в развитие на собствения си бизнес, в увеличение на продажбите и печалбите си. А защо да изберете точно Office One Logistics? Безпогрешните ни и бързо доставени поръчки са ключът към удовлетворението на клиентите. Затова трябва да ги доверите в ръцете на партньор, който има опита и технологичната възможност да изпълнява и преизпълнява целите, които му поставяте. Партньор, който е тествал всички обещания върху собствения си бизнес, а резултатите се виждат в числата. Партньор с впечатляващи складови площи, благодарение на които сте подсигурени при разрастване на бизнеса си и съответно на стоковите наличности. Партньор, на когото да разчитате, че дори и при пикови продажби стоката ще се експедира на същия работен ден. Ние имаме капацитета да работим 24/7, за да гарантираме изпълнението на всичките ви поръчки в срок. При нас заплащате само единствено реално заетите складови площи и реалния брой обработени поръчки. Именно за това на нас избраха да доверят стоките и поръчките си Спорт Депо и Хиполент, които от години разчитат на нас за съхранението, обработката и експедицията на своите продукти. Доверете се на Офис One Logistics за цялостна фулфилмент услуга и си дайте възможност да се концентрирате върху собствения си бизнес и да повишите резултатите от него. Ние растем с вас и знаем, че сте ставате все по-големи. Имаме амбициозни планове за бъдещето, а именно изграждане на още складови сгради и оборудването им с последно поколение системи за автоматизирана обработка на стока. Изберете Офис One Logistics – българската логистика на световно ниво.
Thank you.